кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Днес ви запознаваме с доктор Мария Велева. Тя е най-новото младо попълнение в екипа на детско отделение на Югозападна болница, филиалът в Петрич. Доктор Велева е на 25 години, родом от града. Завършва медицина в Софийският университет Свети Климент Охридски. В момента специализира педиатрия. Аргументира много ясно решението си да започне работа именно в Петричката болница. Казва, че е приета изключително радушно и получава силна подкрепа от колегите си в отделението. Защото виждам голяма възможност за професионално развитие в малките градове, а не само в голямите, както се твърди последните години, и точно за това съм тук. Доктор Велева, как бяхте приета от колектива на детско отделение? От колектива бях приета уникално. Както аз, така и те се радваме, че аз съм тук и мога да бъда полезна. За условията на работа. Има ли нужните условия, за да работите в детско отделение? Как ще ги опишете тук? Смятам, че условията, които самата болница, най-вече в частно самото отделение, които предлагат, не могат да бъдат сравнявани дори с по-голямите софийски болници. И се надявам все повече млади колеги да последват този пример и да повярват, че наистина в малките градове условията не са никак за пренебрегване и не могат да се сравняват дори с условията в голямите болници. Как реагират родителите на малките ви пациенти, когато видят толкова млад лекар? Ами, доста са позитивни и се радват. Какво друго? Какво ще ни кажете за избора си да станете лекар? Не съжалявам. Мисля, че никога няма да съжалявам и се надявам да е така. И защо избрахте педиатрията да бъде вашата специализация? Защото за мен децата това са най-чистото нещо, което един лекар може да срещне. Тяхните усмивки, просто трябва да можеш да боравиш, да работиш с тях, да им четеш по очите общо взето. Различен подход. Да, много по-различен. С усмивка и спокойно излъчване доктор Мария Велева ще продължи да полага грижи. Грижи с много обич и професионализъм за малките си пациенти. Ще работи с убеждението, че младите лекари могат да имат своят добър професионален път и в по-малките населени места и болници. А от тях именно тук има най-голяма нужда. Радостни сме от решението ви, доктор Мария Велева. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.